Здравейте, казвам се Мария. Моето име е Нонка. Ние сме касиери в Tavex България. Във връзка с големия интерес, в това видео ще ви покажем как се определя теглото и каратите на едно бижу и през какви тестове преминава. Tavex изкупува всякакъв вид злато, бижута, монети и заболекарско злато. Изкупеното злато се преработва в инвестиционни кюлчета и монети в специализирани рафинерии. В Tavex изкупуваме бижутата единствено на база златното им съдържание. В този смисъл Tavex не изкупува незлатните елементи на бижутата, като камъни или други декоративни елементи, направени от други метали. Златото в бижутата винаги е в сплав с други метали, като мед, никел и сребро. Най-употребяваната мерна единица, определяща съдържанието, чистотата на златото в една сплав, е карата. Един карат е 1/24 тегловна част съдържание на чист метал. Следователно, 24 каратовото злато е чисто злато 99,99%. 12 каратовото злато е с чистота 50%. Бижутерите в България са възприели 4 стандарта за чистота в карати. В една 9 каратова сплав има 37,5% чисто злато. Останалото са различни примеси. 14 каратовата сплав е най-популярната сред златарите в България. Тя съдържа 58,3% чисто злато. 75 са процентите при златото от 18 карата. Най-богати на злато са 22 каратовите сплави, които съдържат цели 91,6%. Чисто 24 каратово злато на практика не се използва, защото е много меко и бижутата лесно могат да се деформират. От такова злато се секат само някои инвестиционни монети и кюлчета. Виждате, че 18-каратовата сплав има 2 пъти повече злато в сравнение с 9-каратовата. Това определя и разликата в изкупната цена, която също е двойно по-голяма. Процедурата по изкупуване започва с предварително претегляне на бижуто и приблизителна оценка на стойността на златото в него. Трябва да се уверим, че клиентът е запознат с тази първа оценка и е готов да продаде бижуто, защото същинският процес на оценяването изисква бижуто да бъде разрязано за тест. Това на практика нарушава неговата цялост и то губи естетическата си стойност. Разрязвайки бижуто, проверяваме дали то е от масивно злато. Tavex не изкупува позлатени бижута, защото златото в тях е твърде малко, за да може да бъде извлечено, рециклирано. Понякога се случва златото на повърхността и в неговата вътрешност да е с различни карати. В такива случаи купуваме бижуто на цената на златото в сърцевината. Възможно е различните части на бижуто да са направени от различно злато. Случва се закопчалките на синджирите да са направени за здравина от по-твърдо злато с по-нисък карат. В такива случаи златото се сортира по карат и се изкупува на различни цени. Тестът започва, като натриваме бижуто на тази кварцова плочка. До тази първа ивица от бижуто натриваме втора, която е от тестера с гарантирано златно съдържание 18 карата. Двете ивици се заливат с разтворна царска вода, смес на азотна и солна киселина. Ще използваме първо киселина за 18 карата. Виждате как златото от тестера не реагира на киселината, а това от бижута започва да потъмнява. Тестът показва, че съдържанието на златото в бижуто е по-ниско от 18 карата. Повтаряме теста, като отново заливаме ивиците, този път с по-слаба 14 каратова киселина. Изчакваме 30 секунди и поглеждаме пробата. Ивицата от бижуто не се е променила, киселината не я е разтворила. Тестът показва, че златото е 14 карата. Понякога клиент е закупил бижуто си с убеждението, че то е 18 карата, но пробата при нас показва, че то е 14 карата. В такива случаи препоръчваме бижуто да бъде тествано в лицензирана лаборатория, където то ще бъде стопено и ще бъде направен по-прецизен тест, наречен купелация или познат още като огнена проба. Този тест е точен до 0,1% на златното съдържание. Тази процедура може да бъде организирана както от нас, така и самостоятелно от всеки наш клиент. За да можем да измерим теглото на златото в едно бижу, трябва да премахнем от него всичко, което не е златно.
Най-често това може да бъде пружинка в закопчалката на синджирче или декоративни камъни, които можете да си вземете обратно при желание. Понякога е много трудно или невъзможно тези камъни да бъдат отстранени без да се счупят. Съветваме ви предварително да ги махнете при бижутер, ако смятате, че те имат някаква стойност. Много често бижутата са замърсени или по тях е останало лепило, с което са били залепени камъните. Често това не е видно, докато бижуто не бъде разрязано, защото тези замърсявания са скрити в вътрешни кухини. Теглото на елементите, които е невъзможно да бъдат отстранени от бижуто, се приспадат от общият му грамаж. Например, от една халка няма за приспадане. За малко камъче приспадаме 0,02 грама. За мърсотия по веришката, ако е много замърсена, 0,05. Една пружинка пък тежи средно 0,02 грама, което е равно само на 50-60 стотинки. Остава да умножим крайното тегло по цената за съответните карати и получаваме сумата, която ще ви заплатим. Цените, които предлагаме, се променят на всеки 20 минути, защото са свързани с борсовата цена на златото, която се изменя постоянно. Оставяме на вас да прецените кога е най-изгодният момент да осъществите конкретно сделката. Чрез услугата, която ви представихме, можете лесно и бързо да осребрите стойността на бижутата си в случай, че имате конкретна нужда от пари в брой или ако просто накитите ви са стари и вече не ги използвате. Благодарим ви, че отделихте време да гледате това видео. Не се притеснявайте да се свържете с нас, ако имате допълнителни въпроси на телефона, който виждате изписан на екрана. Tavex винаги предлага най-добрите цени и най-коректната услуга. До нови срещи в някой от нашите офиси. Чао!